Все още продължавам да играя коледната версия на Грани. Защо ли? Защото все още не съм добре психически. Събаряме едните коледни картинчици и я чакаме да дойде. Мисля, че в тази версия идва винаги от мазето, така че давайте я. И сега се качваме горе на тавана или там на каквото е. Така че, ей, тук влизаме. И я чакаме с снежинчици, да, супер. Така, чакаме я. Да видим. Ето това червено чучело не беше ли по-натам? В истинската версия. Накъде бе? Мале, тя се обърка пътя. Накъде бе? Мале. Аз мислех, че си просто, ама чак толкова вече да си. Дали ще проработи да ходим зад нея? Очевидно не. Каква е тая реклама, бе? Значи винаги знаеш как да ми провалиш клипа. Няма да ви играя. Така, втори ден. Нищо не се случва втори ден. То така, като се връва в дебелия гъс, много ясно, че ще пукна. Направо супер. Така. Втори ден в тази мизерна коледна къщичка. Само дето, да, той дори се го пише, че трябва да пусна тази къща. Не знаех. Направо аз тук си стоя на гости. С желание. Да ви видя. Къде е? Да, отново влиза от мазето. Излиза по-скоро. Видя, ма. Качваме се, този път няма да е следим. Не ми пука въобще къде отива, защото това кръв